Шиповете във врата са причината за моята болка. Истина или лъжа? Здравейте! Аз съм Цветомир, физиотерапевт от екипа на Панов Рихаб и днес ще си говорим за най-често срещаната дегенеративна промяна в гръбначния стълб и най-вече в цервикалния отдел – остеофитите. Тоест израстъци, които на разговорен език наричаме шипове. Сега, в друго видео говорихме за това, че генът е много важен при образуването на дегенеративни промени и в нашия случай остеофитите са именно такова дегенеративна промяна. Тоест, това е нещо, което ние не можем да предотвратим. Нашият ген ни предразполага към образуването на това нещо и рано или късно се получава така, че имаме тези неща. Тоест, това, което искам да кажа е, че твоята окупация, т.е. местоработата, нивото ти на физическа активност, това дали си пушач или не, зависи много малко при образуването на дегенеративните промени. Много често казват на хората са шипове, това е защото си счетоводител или това е защото стоиш по цял ден седъл, нямаш движение, глупости на търкалета. Няма такова нещо. Генът определя това дали ще имаш остеофити или не. Но генът не винаги определя това дали ще имаш болка или не. Тоест ти може да си имаш шипове и да си живееш без абсолютно никакви проблеми и болка. Тоест болката идва от някъде другаде, не е от шиповете. Така че отговорът на въпроса дали болката идва от шиповете е категорично не. В много редки случаи, когато няма на какво друго да се опрем, се казва да, болката ти най-вероятно е заради остеофитите, но много по-често болката е наистина заради това, че, да кажем, имаш заседнал начин на живот, стоиш на бюро, нямаш много движение, но проблема идва директно от тези неща, а не че чрез тях получаваш остеофити и вече от остеофитите, т.е. тези израстъци, които наричаме шипове, ти причиняват болката. Много често казвам на своите пациенти, не бързайте за снимка, защото много често това, което се вижда на снимката, не корелира по никакъв начин с симптоматиката. Т.е. ти можеш да имаш болка от лявата страна на врата, която да слиза към ръката и в същото време да имаш, да кажем, десностранна дискова херния. Т.е. дисковата херния на ямерето да излезе, че е от дясно, пък всъщност болката да ти е от ляво. Т.е. болката не е свързана с дисковата херния. Но много често тези неща се не доглеждат и хората започват да се притесняват и тръгват в тотално грешната посока на лечение. Така че, преди да направите операция или пък да си мислите, че проблемът е в шиповете и да се предадете, се консултирайте с медик, който наистина няма да ви вземе само парите, а ще съобрази ямерето и с клиничната картина, т.е. с вашата симптоматика. Правейки така наречената пълна диагностика, ще успее да определи откъде идват вашите проблеми и тогава той ще каже каква е неговата прогноза за проблема. Т.е. не диагноза, а прогноза. Т.е. ще успее да прогнозира това дали има шанс да се оправите, дали по-добре да се оперирате, дали не и така нататък. Но не да си направите снимка и веднага да кажете проблемът идва от моите прешени, те са като на 70 годишен, защото разбираш ли, имам шипове и край до там. Много хора си имат шипове и въобще не знаят, че има, докато не се прояви болката поради някаква друга причина, свързана с техният лайфстайл. Сега искам да кажа, че дегенеративните промени не могат да причинят болка, но това са много по-редки случаи. Благодаря ви за отделеното време и не забравяйте, че слабите неща се чупят. Бъдете силни!